Добре бе, щом разбираш от музика, кажи ми кой е Моцарт? Рапър. Рапър. Да. Известен е, нали? А Бетовен, той ли е Да. рапър? А? Бет... Бетовен и той ли е рапър? Не, куче. Как кучи бе? Кой е най-високия връх в България? Пак не мога. Рила. Рила е най-високия връх в България, така ли? Кой е най-високия връх в България? Да. Рила? Как Рила е? Коя? Ма то Рила е планина, бе. А знаеш ли коя река минава между България и Румъния? Река Марица. Не. Дунава. Написаха ли ти го? Ами, защото много реки знам и Добре, кои реки знаеш? които ги забравях. Марица, Така. водопада, беше водопад Искър. Много Водопад Искър, да. Водопад Искър е много, много хубава река, наистина. Знаеш ли кой е Хан Аспарух? Не го знам. Сериозно ли е? Хан Аспарух не е ли азбуката създал, бе? Великата китайска стена в коя държава е? О, батко, ние толкова нямаме глава, бе, човек. Кажи ми, откъде изгрява слънцето, поне, моля се. Не знам, братле, не ме питай такива неща, братле. Не ги знам. Как няма... Добре, бе, отгоре, откъде може да е? Отгоре. Да бе, отгоре, ама от коя посока на света? Де да знам, от север, от юг. Отгоре. Понеже ти си струтил, искам да те питам какъв цвят са жълтите павета в София? Кое? Жълтите павета в София, какви са на цвят? Зависи. И от кои зависи? Защото има много различни. Има червени, има жълти. Ага. В смисъл на... Жълтите павета на места са жълти, на места са червени. Да. Да. Има някаква лойка, между другото. Да. То зависи... Малко с строителство и заради и питам. Зависи човек какви павета ще иска, защото сега ти можеш да искаш жълти, аз жълти ще ти наредя, нали? Другия може да иска червени. Питам ти какви ще ми редиш, аз те питам жълтите павета в София какви са. Да бе, да, казах ти. Там според зависи дали си ги редил ти или някой друг. Да. Има някаква лойка, да. Ходил ли си на даскал? Ходил съм, да. До кой клас? 10. Супер, можеш ли да ми кажеш кой е Хан Аспарух? Хан Аспарух? Да. Хан Аспарух? Не знам. Ако ми кажеш аз буката от край до край, ще вметна един лъв. Как? Азбуката ли? Да, цялата, обаче без грешки. Поред както са 30 букви. А, Ти? Б, Ма дай малко по-бързо. Г. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, Л, М, Н. Отиди. Отърва лъва. Ами аз бързо, не мой бързо аз. Бургас? От Бургас? От Бургас или от селата? Защото, да, ти си малко черничък, напекал си на слънце, да. Лечи ти, морски си. Откъде от Бургас? Село, бе, село. Откъде от... Ема то там пак има море и слънце. Сега той лято, като се попечеш, ще станеш още по-черен, ще станеш топ. Нали? Катален Делон на млади години ще бъдеш, хубав. Ама, ние сега днес знаеш ли какво правим? Бачка ми на слънцето, сега днес сме вънка. Ма да бе, аз зато и те виждам, аж какъв хубав загар си фанал, направо ти казвам, като ден за Вашингтон. Направо на него си почва да приличаш. Кой ти любимия предмет в училище? Ами... Български език. Добре, колко на брой са буквите в българската азбука тогава? Ама да не съм на изпити, 32. Не бе, нали това ти е любимия предмет, за това те питам.
32. Да, правилно. Почти позна.